Или Гоши? Ало, бъде помощ. Няма да се отключи. Погано. Ще се оправиш. Идвам за теб. Чао. Сега трябва да зарежа, какво да правя? Где да знам, бе? Къде ми е пациента? Това си обръзна на тази работа. Какво ми издълна тук сега? Гледай го как се пречка, бе? Явно се е така, е. Глупави бездомници, узи, ще се получите заслуженото. Така, баси, как мириш тук? Айде тръгваме да намерим пациента. Айде. Защото кой няма някой? Това беше пациента. Опа. Какво ли ще кажем на бокса? Когато да намерим да ми караме пациента. Спокойно. Майче бяха прави. Ето, Боже, Господи, колко кръв. Ти виждал ли си меч в задник? Не, Ужасно. Да ти разправям. не, мерси. Май ще ни трябва леглото. Сега като каза за леглото, с нощи моята, какво я прави? Тя твоята как се казваше? Дей, моята Грейда беше такава, бе. Тя идва в нас, романтична вечер, свещи, масаж. Вкарвам я в леглото и тя излиза. Пак я вкарвам. Тя не остава. Вика, само на дивана ще правя секс с тебе. На дивана не видя тясно. Еми аз ще я казвам, ама тя не ме слуша. По-ли не съм опитвал. Чакай малко. Колко пъти го правите? Еми 4. Вие колко? 2. Баси, ама че тя ти не ти ли е малко? Няма ли да скъсаш нея? Еми, не знам, 2 пъти на ден. На ден? Да. Че как намираш времето? Ами, ние го правим където ни падне. След Моята това- да беше такава. След романтичната вечер тя е настроена дори на следващия ден. Ей, моята да беше такава. Да правиш толкова. Всеки нещо да скъсам с нея. Знаеш ли, мисля, че си прав. Трябва да се с нея. Аз мен сега да отида да го кажа в Хайде, момента. айде. Май забравяме нещо. Прав си, да вземем някакъв високо пост. Но това не е интересно. Аз скъсвам с тебе. Защо? Защото не прави достатъчно секс и само на дивана. Не, моля те, не извинявай. Не, това е край.